Емануел Сведенборг, роден в Стокхолм и е живял от 1688 до 1772 година. Той бил доста прочут по онова време и има значителен принос в различни сфери на естествените науки. Неговите трудове, първоначално ориентирани към анатомията, физиологията и психологията, му донесли признание. По-късно той преживял духовен обрат в живота си и започнал да разказва за предполагаемото си общуване с духовни същества от отвъдното. По-късните му произведения са изпълнени с ярки описания на живота след смъртта. И отново приликата между онова, което е написал за някои от духовните си преживявания и разказите на онези, които са били на косъм от смъртта, е невероятна. Например, ето как Сведенборг описва състоянието, когато телесните функции дишане и кръвообращение се преустановят. Човекът не е мъртъв, а само се е отделил от телесната част, която му е била от полза в този свят. Когато човек умре, той само преминава от единия свят в другия. Сведенборг твърди, че самият той е изпитал първите етапи на смъртта и че е имал преживявания извън тялото си. Изпаднах в състояние на безчувственост, що се отнася до телесните сетива, и почти в състоянието на умиращ, но вътрешният живот на мисълта си остана цялостен, тъй че аз възприех и запазих в паметта си нещата, които ми се случиха и които се случват на хората, възвърнати към живот. Особено ми беше дадено да разбера, че става издърпване и изтегляне на разума, т.е. на душата ми от тялото. По време на това преживяване той среща същества, които определя като ангели. Най-накрая те го питат дали е готов да умре. Ангелите най-напред ме попитаха каква е мисълта ми, дали е като на умиращите, които обикновено мислят за вечния живот, а после казаха, че искат умът ми да задържи тази мисъл. Всички цитати от Сведенборг са взети от книгата «Компендиум на теологичните и духовни трудове» на Емануел Сведенборг. Но общуването между Сведенборг и духовете не е отземен човешки вид. Това е почти директно предаване на мисли. Ето защо няма никаква възможност да се появят недоразумения. Докато духовете разговарят помежду си на универсален език, всеки човек веднага след смъртта разбира този универсален език, който е подходящ за неговия дух. Разговорът на ангела или духа с човека е така звучен, както и разговорът на човек с човека. Но въпреки това стоящите наоколо не го чуват. Причината е в това, че говорът на ангела или духа преминава право в мислите на човека. Току-що починалият не съзнава, че е мъртъв, защото все още се намира в тяло, наподобяващо физическото му тяло в няколко отношения. Първоначалното състояние на човека след смъртта е близо до състоянието му в този свят, защото там по подобен начин той е в материалното. Следователно той не знае нищо друго, освен че все още е в този свят. Ето защо, след като са се очудили, че все още са в тяло и имат всички сетива като в този свят, те изпитват желание да разберат какво е рай и какво е ад. Но духовното състояние е с по-малко ограничения. Възприятията, мислите и паметта са по-съвършени, а времето и пространството вече не са пречка, както в материалния свят. Всички способности на духовете са по-съвършени, както и техните възприятия, мисли и чувства. Умиращият може да срещне духовете на други починали, които е познавал приживе. Те идват, за да му помогнат при преминаването в отвъдното. Духът на човека, наскоро напуснал този свят, е разпознат от неговите приятели и от онези, които е познавал в този свят, след което те му дават указания за състоянието на вечния живот. Изминалият му живот може да му бъде показан като видение. Той си спомня всяка подробност от него
и няма никаква възможност да излъже или да скрие нещо. Вътрешната памет е такава, че в нея са вписани всички конкретни неща, които човек е мислил, говорил и извършил от най-ранното му детство до дълбока старост. Когато преминава в другия живот, човек носи със себе си всички тези неща и в последствие трябва изцяло да си ги спомни. Всичко, което е казал и направил, е представено пред ангелите в ясна като ден светлина. И на света няма нищо, което да е толкова добре скрито, че да не се разкрие след смъртта, като че ли видяно като изображение, когато духът се представя в небесната светлина. Сведенборг описва и светлината на Бога, която изпълва от въдното. Светлина с неописуема яркост, която самият той е зърнал, светлината на истината и разбирането. Ето че в произведенията на Сведенборг, както по-рано в Библията, трудовете на Платон и Тибетската книга на мъртвите, откриваме поразителни аналогии с съвременните описания на преживявания на прага на смъртта. Но естествено възниква въпросът дали тези съответствия са чак толкова учудващи. Например, някои могат да предположат, че авторите на различните произведения взаимно са си влияли. Подобно твърдение може и да е вярно за част от случаите, но в други не е така. Платон признава, че отчасти е взел някои свои прозрения от религиозния мистицизъм на изтока, тъй че вероятно е бил повлиян от традицията, създадена от Тибетската книга на мъртвите. Идеите на гръцката философия на свой ред са оказали влияние върху авторите на Новия Завет и за това може да се спори дали дискусията на апостол Павел за духовното тяло не се корени отчасти в трудовете на Платон. От друга страна, в повечето случаи не е лесно да се установи дали е имало такова влияние. Всеки автор като че ли внася няколко интересни детайла, които се срещат и в моите интервюта, но които не може да е заимствал от по-ранни източници. Сведенборг е чел Библията и е бил запознат с Платон, обаче той няколко пъти споменава, че току-що починалият известно време може и да не съзнава, че е мъртъв. Този факт се появява отново и отново в разказите на хората, били много близко до смъртта, но очевидно не се среща нито в Библията, нито у Платон. Но на него се набляга много в Тибетската книга на мъртвите, произведение, което Сведенборг положително не е имал възможност да прочете. Всъщност, до 1927 година тя изобщо не е била преведена. Възможно ли е разказите за преживявания на прага на смъртта, които аз съм събрал, да са били повлияни от обсъжданите по-горе произведения? Всички, с които съм разговарял, познаваха до известна степен Библията, а двама-трима знаеха нещо и за идеите на Платон. От друга страна, никой не знаеше за съществуването на езотерични произведения, като тези на Сведенборг или Тибетската книга на мъртвите. Но множество подробности, липсващи в Библията или у Платон, постоянно се появяват в събраните от мен разкази и те съответстват точно на явленията и събитията, споменати в по-необичайните източници. Трябва да се признае, че съществуването на аналогии и съвпадения между писанията на древни мислители и разказите на съвременни американци, оцелели след като са били на косъм от смъртта, си остава един поразителен и определено необясним факт. Как е възможно, бихме могли да се запитаме с основание, ученията на тибетските мъдреци, теологията и виденията на апостол Павел, странните прозрения и митовете на Платон и духовните разкрития на Сведенборг така добре да съвпадат, както помежду си, така и с разказите на наши съвременници, били възможно най-близо до смъртта.